Аз съм Мариан Бърев и съм актьор. Обичам успешните проекти. А за да успееш, не трябва да спираш да градиш. Не трябва да спираш да приемаш предизвикателствата и да ги преодоляваш с увереност в себе си. Да започнеш от малкото и да стигнеш до голямото. И да продължаваш да вървиш напред с високо вдигната глава. Ние сме Мебели Виденов.